Аз не знам сега тук между вас дали има ловци, ловджи. Обаче ако няма и не сте виждали, мана, гледайте ма. Аз съм голям ловец, само че мен като малък ме гонял ме глиган, бе. И аз от тогава съм започнал малко да пускам. Заеквам, бе. Ама и сега като се сете, пак почва. Абе, помням си последния път, като бяхме с байки Киро! На лов. Байки, Киро, арви отпред, пък аз след него, бе. Ма той държи пушката. Пък аз държа, нищо. Щото съм помощник ловджия. И както си първим така, гледам пут един дъняр. Един зазад, заспазах, бе. Ама се спи и даже похърква. Викам, бай, Киро! Абе, заспълзах, бе! Да, вика, бе, ще го събудиш. Събуве, вика, обувките, търлъците и давай на пръсти, да не се чува. Тръгнем на пръсти, като балерини по търлъц. Стигнаме на 10 метра от зайка, бай, Киро, бе! Вика, достатъчно ще го улуча. Като са прицели. Цели са, че ампа! И зайка, уау! Аз го подгоних малко, то гърмян заек стигали са. Гледам го, байки, Киро, подскача на един крак, вика, улучал съм се, вика, търлъка. Абе, викам, къде се мериш, къде улучваш, бе? Па той вика, по пушката ми ръмнам алко по-късно, след като я смъкна надолу. Тя ушката му била, бавно загряваща. Продължим още около 100 метра и гледам един грамаден гили. Ган! Ама с 14 малки гилиганчета. 12 гилиганчета цицат, бе! А за две няма цицки. И те смучат на майка глупашката. Викам, Киро, дай да не го дразним в този период, са много опасни. Може да ни подгони, а може да ни стигне. А той вика, спокойно, вика, ще го чулучат, та нема мръдни. Ейчката са цели. Цели са, 15 минути са цели. Като речи, ампач, като скокна на имите елеган. Като ни подгони. Бай, Киро, бе, ега напред, като Мерцедес. Пък аз след него като търбанци дес. По едно време гиригана, настигама. Викам, ще се разкрача да мине отдолу. И след разкрачки той мине отдолу, ма усти му големи зъби, а ме закачи гащите.
Значи ги отнеси барабар с долните. И аз останах по безгащи. Ама се крие заради едно дърво, да, а не ме види илигана, защото е женски. Гледам го байки Кикиро, виси на един клон и той безгащ. Викам, байки Кикиро, стреляй, защото илигана смята, се връща, да. А той вика, качвай са гори, ще го стре. Хеле ми двама, защото вика, ушката вика двуцевка. А чих се наклонят, ама си една байки рукъзече и изтърва пушката. Тя като падна с прикладена долче, като ръмна нагорин, а пълнини за задните части с смие.